За 10-та поредна година правиме това каране. Идеята на карането е първо благотворителна, второ да зарадваме децата и гостите на град София. Идеята на събитието е да обиколим столични булеварди, да спрем на финалната точка и да раздадем лакомства на мълчуганите, които да се снимат с моторите. Кампания благотворителна да дарим усмивка, която утре ще посетим дома за деца в град Роман, който се посещаваме 3 или 4 пъти годишно, където ще занесем необходими продукти, провизии и лакомства за децата, както и нужни ученически пособия. Очакваме над 200-300 човека, може би, на самото каране, защото и времето днес предразполага към хубаво събитие.